Здравейте! Днес мой гост е Марин Минчев. Това е изключителен човек с много богата обща култура, с богат житейски опит. Човек, който днес ще ни запознае с това, що е то биоенерготерапия, как можем ние да се възползваме по най-добрия начин, кои заболявания може да лекува и какво за нашето здраве е различно и ново от това, което сме свикнали обикновено да практикуваме. Той е пътувал по целия свят, има няколко държави, в които не е бил, но основно в Турция, в Испания, в Германия е практикувал, лекувайки от кралски особи до обикновени хора. И в този разговор днес се надявам вие да получите достатъчно информация, за да се погрижите за своето здраве, да бъдете отговорни към себе си и към своите близки и да направите най-доброто. Здравейте! Здравейте, госпожо Първанова. За мен е удоволствие, господин Минчев, да вляза в ролята на журналист и като един класически лекар да разговарям с вас за здравето и за различните възможности, по които ние не само да го възстановяваме, но да го поддържаме. Така че, кажете ми сега, как станахте биоенерготерапевт? То ми от дете по принцип. Първите години не знаех точно какво правя, но примерно някой го заболи нещо, пипна го за... Примерно ръчичката го боли някой детенце, хвана го за ръчичката и след малко спира да го боли ръчичката. На мен ми топло, усещам вибрация, нали, енергията се движи и детето е добре. А имахте ли преди това случка, след която се отключи тази способност? Как я открихте? По случайност по мене си. Ме болеше. Значи аз първите години го приемах това нещо като даденост. Мислех, че всичките го могат това нещо. После имаш един период от време, който нищо не съм практикувал. Аз не знаех, че мога да го правя в интерес на истината. Имах тежък период, много тежък период. Болеше ме глава 10 дена, в която наистина не можех да ставам. И си хванах с ръка главата и викам: Боже Господи, моля ти, помогни ми. И след 10 минути стана ми топло, взех да се прозявам. Това изчиствах негативна енергия. Впоследствие разбрах, естествено, и ми улекна. Един приятел имах там, вика, боли ме рамото Маренски, ходях на лекар, на гревки ми слагат, инжекции някакво ми бият. Даже бъбриците го бяха ударили. Викам: дай да те опитам, защото му обяснявам: пи ми кафенци, деца сме. И го хванах за ръката, викам: стана ми топло. Викам: да бе, менен за главата ми. И си мислех първите години, че мога да лекувам само с дясната ръка. Нали, че с лявата не мога. Пък аз мога с двете, впоследствие разбрах. И примерно знам, че нещо ще стане. Това бе още мънчек. Знам, че примерно ще дойде Чичо Колю. И викам вкъщи на баба: Чичо Колю ще дойде утре. Баба вика: глупости. Коли, примерно, ще ходи, той беше шофьор човека, с газката в София, той е едно съседно село на Сливен, аз съм от Сливен. Чичо Коли идва, когато аз съм казал, дядо беше партиен. Тоест не само по отношение на лечението, но вашите способности се разшириха и по отношение на, да речем, едно супер виждане във време и пространство. Да, така ли? Да, мога да виждам аурите. Даже аз имам, ако искате, после ще ви покажа, аз съм се снимал с телефона, с аурата ми се вижда и се вижда енергията как върви, ако искате. От случайното откриване на вашите способности и дарби, какъв беше пътя, докато станете толкова добър и с такава голяма увереност, за да знаете кого, как да лекувате и да сте това, което сте днес? Връщам се 30 години някъде назаде. Наложи ми се отида до Лондон. Там имаше една жена от руски происход. Тя ми обясни какво мога да правя. Написаха ми няколко листа. Не няколко, доста така листа. И примерно, нали, жената ми пише там: хвани водата, направи това, помисли си и вижда ли, ще може да им спиниш вкуса. Сменя. Направи така, се концентрира, направи така. Аз де-факто си дигам вибрациите на мозъка. И оттам вече... А вие, тя ли ви научи да го правите или вие аз си го можех, Аз съм си го можел, обаче не знам какво правя. И се страхувах. Аз много му беше страх да не повреда някой. Нали, да направя нещо лошо и такова. Защото, примерно, малък съм бил. Едно детенце беше с крива ръка, така родено. И като се концентрирах, играем си там децата на карти, като се концентрирах, и му изправях ръката коста. И успях. Ама не знам, мога да му щупа и главата. Тя ми даде насоката тая жена.
И вече с хората, нали, все по-голяма увереност, все повече опит и почнаха да излизат по интернет вече работи. Нали. И четейки оттам, образовайки се от умните хора, почнах да го практикувам. Обикновено да го практикувам на мен или на близки хора от началото, за да съм уверен, че човека, който ще дойде за помощ, ще мога да му предоставя наистина помощ. А има ли практики по света, с които сте се запознал и евентуално те са ви показали, че това, което правите е нещо, което съществува или пък да са обогатили вашите способности, научавайки и за тях, включвайки ги и във вашата? Значи от всякъде съм взимал, съм крал каквото мога и съм си го пасвал за мене си, нали? Да ми допадне на мене. Имам удоволствието и отговорността да мога да се говоря с Господ. Той ми говори, когато се влизам в медитативно положение. Като има нещо, което ме притеснява и такова, говоря с него и той ми говори. Дали е висш разум, на някой ми като аз за мене си е Бог. Аз съм си дълбоко вярващ като човек. И лошото е, че преживявам със всеки. Нали, примерно, идвате ви за нещо, значи аз докато не въведа, че сте топ, аз се въдържа в мене си и се притеснявам за вас и съживявам, което е лошо, вкъщи ми се кара за това нещо, ама какво да направя, такъв съм си като човек. Всички от нас сме чували за енерготерапевти, които правят различни действия за изчистване на своята енергия, след като се лекували. Налага ли се енерготерапевта да се изчиства? Възможно ли е той да приеме болка или болест от пациента си? Той приема негативната енергия, после трябва да я свърли по някакъв начин. По принцип при всеки индивидуално. След няколко пациента си и обикновено гледам, нали, да са малко като хора, за да може енергията, тая негативната енергия, която я приемаш от пациента, да остане в тебе, после да я свърлиш, да не я сложиш на други човек. Възможно ли е енерготерапевта да предаде на пациент негативна енергия? Ако няма опит, да. Когато идват пациентите при вас, кое е първото нещо, което споделят и кое е първото, което вие виждате? Аз им виждам болката, примерно, виждам им аурата и те си почват да си споделят за болките и нещата, които ги и притесняват. Не толкова за болката физическата, колкото за духовната болка. Отпускат се. Това е най-важно. Човек да е в кондиция да диша, да е спокоен. Вибрационното ниво се нормализира и почваме да работим вече. Нали, трябва да имаме разговор помежду си, да се усетим. Той да усети мене, аз да усета него. Кои са най-често заболяванията, с които хората идват и при които вие можете да помогнете? За България говорим ли за света? За България. Примерно при жените много често е щитовидна жлеза, която от лошата храна, стреса и така нататък. Яйчниците също, нали, гинекологични. Благодарение на некачествената храна, костите на 70-80% от хората са в плачевно състояние. Тоест метаболитни заболявания, ендокринни заболявания. Много жени се интересуват от това дали могат да се излекуват от болест на Хашимото. Могат, да. Вие можете ли да го правите? Да, мога го и аз го правя повече от 25 години. А прилагате само енергия? Или прилагате и диета, прилагате двигателен режим, билки? То всичкото си влиза. Нали, по принцип с енергия, нали, знаете, че всичко е вибрация в природата. Разкажете ни малко повече за това как функционират нашите клетки и органи и как вие засичате отклоненията в тяхната вибрация. Чели сме много за квантова физика, за квантова медицина, но това е много трудно, може би, за разбиране. А вие като човек, който работи с тях, аз какво проверявам? Нали? Налагам вашето тяло на мене си и усещам болката, където я имате. Даже ви преди да я усетите, може да не я усещате като болка, аз я усещам. Защото вие я усещате вече, когато органът се по някакъв начин скапал. Или почти се е скапал. Аз го усещам преди това още на мене си.
дигам вибрационното ниво до там, до където трябва и сменям атомите на атомно ниво. Примерно, ако имате коста ви захабена по някакъв начин, отгоре нали се получава слой мъртви клетки. Топлината е вибрацията, която се усещат и иглички, как после се бучкат. Нали, първо махам мъртвите атоми на кости и после слагам нови живи атоми. Правя връзка с на ръката ви, с мозъка ви и той почва да си ги възстановява, да си ги храня. Ако примерно имате нужда да ви се стопи шипче, нали, там по съвсем различен начин. Даже има една жена в София, голяма сладорана и тя е паднала там. Дълбоко не знам. Паднала от високо и вижда енергии. И на нея правих примерно стомаха и после махах шипчета долу на краката, знаете, на жените, особено с високите токове са. И тя ви каза, виждам една гумичка, бяла гумичка, докато вика на стомаха ми беше зелена. И енергията е в различен цвят и различна вибрация за даден орган, когато се лекува. И добрият енерготерапевт, той ги вижда тези неща. Вижда ги и цветни органи. Когато започнете да лекувате определен пациент и определени проблеми, това въздействие и това лечение, възможно ли е в последствие човек да продължи тялото му да се самолекува от това, че енергията му е била по правилния начин поставена? Точно това е. Това е истинското лечение. Да нормализираме жлезите с вътрешна секреция, примерно при жените основно, защото вие сте много импулсивни, много, макар че сте божествени. Защото само богиня може да даде живот, никой други не може. Нали? Умните жени са измислили... Много красиво казано. Но то си е така. Умните жени са измислили една глупост да лъжат глупавите мъже, че са водещи. Никъде никой не команда, освен жените. Нали? Лично опит го казвам, жените си командат и са божествени. Когато тялото го лекувате и когато енергията в него започне да протича по правилния начин, колко време се задържа това състояние? Трябва ли нещо човек да прави, за да го задържа? И кога трябва да дойде отново при вас? По принцип, като се нормализират нещата, има се прави... Предлага му се един начин на живот, който трябва да води. Човек има свободна воля, ако иска го прави, ако иска не го прави. Нали? И обикновено няма нужда да идва. Примерно за костите, нормализирам ви жлезите с вътрешна секреция, показвам ви къде ви е слабото място. Аз ми се дава и ви казвам, нали, това е хубаво да едеш, такава вода да пиеш, това да правиш, толкова да спиш. Когато се притесниш, това да направиш, защото всички живеем в хаос, край на краища. И дават им съвети за това нещо. И човек, ако има желанието, защото има свободната воля и вземе да го прави, няма нужда повече да идва. Защото той се самовъзстановява вече и си държи. Ние сме божествени. Възможно ли човек да се научи как да контролира своята енергия и своето здраве и болестите си? Болестите, това са изпитания, край на краища. Ние сме божествени, ние сме богове. Създадено ли е нашето тяло така, че да се самолекува? Да. Обаче стреса и околната среда около нас, която ние разрушаваме, природата, ни помага да се разщупваме и заминаваме. А какви са вашите наблюдения през последните 2 години на COVID, на стрес, на напрежение, на икономически, социални и политически много хора ще разсърдят сега. Аз избягам да ги говоря. Противопоставяния. Как се отрази това нещо на здравето на хората? Пагубно от всякъде за всичко. Значи, аз имам една визия, може и да греша, не знам, но когато човек е притеснен, вибрационното му ниво е ниско. Когато е ниско, от астрала влизат и чужди тела, болестите хващат, когато вибрацията на тялото е ниска. Ние сме 4-то измерение. Обаче от 87-8 година вече вибрациите на Земята са дигнали. Няма да казвам защо, как, защото ще отиде до вечерта да си говорим. И ние хората почваме да си дигаме вибрациите. Когато си дигаме вибрациите, не може да нахванат тия болести, които са ни направени от преди това. И за да не станем богове, да влезем в 5-то измерение, някои индивиди ни прожектират и болести, и кризи, и ни слагат хората да управляват, които не имат това работа.
Кои болести най-много се отключиха през тези 2 години? На COVID-а като беше... Да, сега вследствие на COVID и вследствие на стреса. Кои са най-често заболяванията, с които хората идват? Паник атаки, мъгла, срастване на белия дроб, благодарение на стероидите, проблеми с панкреаса. Оттам вие го знаете като доктор най-добре, че удри защото се върви една линия, удар с лъчки, черен дроб, оттам отивате червата, тънките, имунитета отива на ким, стреса пречи и не пият вода за печени, особено при жените е страшно, нали, това нещо. И оттам се почват. Сега пак е добре. Значи след 2 години ще има буми на рак. А колко време е нужно, за да се възстанови човек след такива щети и колко сеанса би трябвало да бъдат направени, за да може тялото да влезе в състояние на самолекуване? По принцип ние сме уникални. Никой на никой не прилича. Нали? Вашите деца не приличат на вас. Да, имат един малък процент гени, но те са уникални. Тяхното ДНК не прилича на вашето. Аз давам просташкия пример, че един като се напи, може 3 дена да е болен, другия на другия ден пак сяда и почва да пие. Индивидуално е при всеки. Няма норма, няма в която да се сложи, няма картина такава. Индивидуално при всеки е. Години, възраст, пол, начин на живот, всичко е... Всички ли могат да се излекуват и има ли заболявания или хора, които няма възможност при тях да се работи с вашите методи? Иначе аз не се занимавам с рак. Единствено с рак не се занимавам. Имах, първите години съм се занимавал и там имах добри постижения, но съм изгубил 2 човека, много така близки до мене. Майка ми е починала от рак, като съм бил още беби. Тоест онкологичните заболявания не са подходящи да се лекуват? За мен специално. Аз не мога да кажа за другите хора. Не съм аз човека, който може да казва. Аз специално с онкологични неща не се занимавам. Мога да дам съвет като диета. Ако ни кажете 3 съвета за добро здраве, независимо за кои видове хронични заболявания, ако сме болни от тях, нали ще бъдат сърдечно-съдови, неврологични, или това ще като бъде след COVID, кои биха били 3 съвета да поддържаме здравето си добро или след като сме се излекували да имаме здравословен начин на живот? Какво бихте ни посъветвали? Значи, първо би казал, не правете лошо, защото ви се връща. На всеки се връща. Не можеш да седиш в боб и да чакаш да обереш царевица. Другото нещо, винаги се усмихвайте. Усмивката живота е едно огледало. Когато му се усмихвате, той ви се усмихва. Когато сте усмихнати, сте спокойни. Когато сте спокойни, вибрацията на вашето тяло е висока. Когато е висока, болестите и вирусите са на ниска вибрационно ниво, те не могат да хванат. Пийте вода, яжте истинска храна, движете се много. Благодаря ви. Днес се срещнахме с енерготерапевта Марин Минчев и имахме възможност да се докоснем до магията на една медицина, на едно лечение, което може би през вековете сме забравили и което ни връща към нашите корени. Нека да последваме неговите съвети, да бъдем позитивни, да се обичаме, да се усмихваме, да се грижим за себе си и за своите близки по възможно най-добрия начин, за да живеем в един по-добър свят. Бъдете здрави!